извънземните цивилизации, например, истинската история на човечеството, например, произхода на човечеството, например, иерархиите в космоса, в Слънчевата система. Такива има. Например, хиляди са примери. И тогава какво излезна? Че на нас просто в училища и вузове не се губи времето. И тогава аз седнах и написах концепцията за университет, истински университет на живота. Отначало го бях кръстил школа на живота. Тези школи, които такава школа е оставил учителя Дънов. Учителя Дънов е оставил безценно богатство, но за тези, които го разбират и за тези, които се учат от него. За всички останали учителя Дънов дори не съществува. Идете в православната църква и питайте, те ще ви кажат, че учителя Дънов е един сектант, един нещастник. Много е зле положението. Аз предлагам една реално преобразователна схема на образованието. Образованието трябва да даде на подрастващия човек първо платформата на живота. Второ, трябва да го ограмоти какво представлява този свят. Какво представлява човешката раса? Какви цивилизации са имали тук? Защо са загинали? Има ли опасност ние днес да си загинем така или да си отидем като стойта гледа за един миг? Кои са причините за да стигне до тая трагична ситуация днес в обществото, че човешкият живот е обезсмислен генерално? Да не говорим за това, че се храним с отрови, да не говорим за това, че ни молят с всевъзможни средства, като чемтрелс и какво ли не още. Значи въпросът е, че ще станат такива катаклизми. Да, това вече учените го казват. Всички световни институти бият аларма.